Клипосваш ли? Да. Чик-чирик, детка е работа направо. Се изказа. Барни, хой прави нещо забавно една там. Барни? Не. Изобщо. Сега ще му угасна на тока. Моето как е на клип, бе? Аз не знам изобщо, май. Сега ще взема една тъщия за пазара. Супер си. Радва се на снега. Като малко тази първа ще знаехме за нещо. Той е така. Той има за първи път сува, да? То на 2 месеца, бе, всичко му е за първи път. Направо септета се прави така постоянно. Постоянно се прави септета, представяш ли си? Той живота ще го даде, но няма да се притеснява. Ко? Да отпуснем там на Хари. Него няма как живота да го наебе. Винаги ще има някой да го храни. От горнишкото ще му идват така кучки без пари. Даже ще изкарваме пари от кучките му. И те вярвам, че мъжко. Не правиш мъжка търва? Няма. Аз гледам обяви в интернет. Млад тери си там Golden Retriever си търси своята първа любов и такива обяви пускат за кучета. Леко, бе! Забил му цуната е. Край. Не, Барни, не! Ще се пречукаш, бе, глупав. Много направо. Трябва само да го хвана.